И след като се нахраних, е време да се измия чинията. Сега трябва леглото ли се подреждам, бе? Няма пък да го подреждам леглото. Нека някой друг да ми го прави. Няма мързи, отивам да я нещо. Съм гладен. Сега нощи вилица трябва да ползвам да си имам кремиша, бе. Аз няма да имам кремиша с нощи вилица. Сега ще го изяме и така. Сега ще го изяме. Те ли е кремиш? С ръка. Ще имам кремиш с нощи вилица. Кой го прави това нещо, е? Само нормалните хора. Аз може да съм ненормален, но нямам кремиша с удоволствие. Ще ям с нощи вилица. Те да не са го, че ми дават нощи вилица да ям, бе. Сега ще ям. Дори да ще вкусно е така. Щял съм ясно нощи вилица. Кой ще ми казва на мен да ям нощи вилица с ръка? Е по-добре да се яде. По-културно е, даже. Нахраних се яката, бате. Този кремвиш направо беше убийствен. Много е хубав. Много е вкусен този кремвиш. Така хубаво се нахраних, бате. Сега и чините ли трябва да мия, бе? Аз няма да мия чините, бе. Нека някой друг да ми смие чините. Аз имам работа, мързи ме. Не са породия, че не мия чините. Имам си работа. И хора, това беше видеото на нормалните хора срещу ненормалните хора. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да лайкнете клипа, да се абонирате за канала ми и да ме последвате в Instagram задължително, линка долу в описанието. Благодаря, че гледахте това видео и ще се видим съвсем скоро. Бай!